Здравейте! Аз съм Йордан Терзийски и съм тук да чуя мнението на гражданите по важните проблеми, които засягат България. Днес питаме какви мерки да вземем за подобряване на здравеопазването в България. Кое е най-спешното, за което трябва да се погрижим? Мисля, че приоритет на едно бъдещо правителство трябва да бъде здравеопазването. В момента всеки, който е посетил нашите болници, вижда, че хората, които работят там, са на пенсионна и следпенсионна възраст. Ще дойде време, в което не как, а няма да има кой да ни лекува. Приоритет е здравеопазването и осигуряването на превенция на заболяванията при малките деца, както и подрастващите. Трябва да има специална грижа за децата и за младите майки, защото те са бъдещето на България и трябва да се грижим за тях. Не разбирам защо, въпреки че аз и цялото ми семейство сме здравно осигурени, всеки път се налага да доплащаме допълнително за прегледи и за лечение. Трябва здравеопазването да бъде направено наистина безплатно, а не след като ни се наложи да бъдем приети в болница, да трябва да плащаме непосилни суми за всеки един от нас. Време да се погрижим за здравето на България. Без доплащания за лекарства при хронични заболявания. Безплатни лекарства по рецепта за деца до 7 години. Грижи за младите майки и новородените. Клинични пътеки без доплащания за консумативи и изделия. Достойни заплати за медицинските специалисти. 125% от средната работна заплата за лекарите и 80% за сестрите и акушерките.